Знаеш ли, че хемоглобинът е този, който пренася жизненоважния кислород до всяка клетка в тялото? Когато нивата му са ниски, започваш да усещаш последиците. Постоянна умора, която не изчезва дори след пълноценен сън. Задъхване при минимално усилие, бледа кожа и чупливи ногти. Това са класическите симптоми на анемия, състояние, което засяга всеки трети човек и тихо краде качеството на живота ти. Не става дума за обикновена умора, а за тяло, лишено от основния източник на енергия – кислорода. Ниският хемоглобин и железният дефицит не са просто цифри в лабораторния лист. Когато тялото ти страда от недостиг на желязо, всяка твоя клетка получава по-малко кислород. Мозъкът получава по-малко енергия, което води до трудна концентрация и забравяне. Мускулите нямат силата, от която се нуждаеш. Имунната система отслабва, правейки те уязвим към всеки вирус. Това не е просто умора, това е бавно, прогресивно изчерпване на жизнените ти сили. Стандартните железни добавки често причиняват стомашни болки, запек и метален привкус. А повечето от желязото в тях дори не се усвоява от организма. Затова може да ги приемаш с месеци, без да усетиш реална промяна. Питаш се, какво мога да направя тогава? В природата съществуват редица мощни съставки, които подпомагат производството на хемоглобин и увеличават енергията на клетъчно ниво. Учените отдавна знаят, че желязото, обвито в специфични аминокиселини, се усвоява до 4 пъти по-добре от организма. Витамин С е известен катализатор, който превръща труднодостъпното желязо в лесно усвоима форма. B12 и фолиевата киселина са критично важни за производството на нови червени кръвни клетки, а екстрактът от червено цвекло е доказан естествен подобрител на кръвообращението. Всички тях сме събрали в Iron Vital Plus. Революционна формула, разработена от експерти в областта на хематологията и функционалното хранене. Iron Vital Plus комбинира патентованата форма на ферментирало желязо бисглицинат с прецизно балансирани дози витамин С, B12 и фолиева киселина. Добавили сме екстракт от червено цвекло и специален бленд от суперхрани, които подпомагат пълното усвояване на желязото и подобряват циркулацията. За разлика от обикновените железни добавки, Iron Vital Plus не дразни стомаха, тъй като желязото бисглицинат се абсорбира директно в кръвния поток. Витамините активират ключови ензими за синтеза на хемоглобин, а билковите екстракти подобряват доставката на кислород до всяка клетка. Резултатът – постепенно възстановяване на енергията, повишаване на хемоглобина и подобряване на общото благосъстояние. Вместо временно облегчение, Iron Vital Plus работи на клетъчно ниво за трайни резултати. Не позволявай на железния дефицит да открадне най-добрите ти години. Iron Vital Plus е наличен сега, като препоръчка на 2 или 3 броя е с намаление. Само една капсула дневно може да трансформира качеството на живота ти. Натисни линка под видеото и научи повече.